Здравейте, мили и прекрасни приятели! Включвам се днес, за да ви обявя, че на 7 януари стартираме програмата, която е свързана с повишаването на гинекологичното здраве на жената, балансирането на хормоните и детоксикация на организма след дългите. Коледни и новогодишни празници с богом паразити. Тя ще бъде свързана с това, че ще приготвим определени а, храни, ще се храним по определен начин а, около пълнолунието. Пълнолунието януари месец е на 18 януари и за това трябва да започнем нашата подготовка за подготвянето на специалният квас, за които са му нужни около 4 дни и за това. Това стартираме на 7 януари. Привет, Лили! Здравейте, прекрасни! Включвам се също така и да ви се похваля с един мой личен резултат, благодарение на който от спазването именно на този хранителен режим и на съвместяването на супер храни и етерични масла, с това, че имах гинекологичен проблем, който вече е разрешен. Миналата година всички, които а, сме заедно в женската общност за здраве и повишаване на женската ни енергия, Червената шатра, знаят, че около октомври месец им обявих, че имам поставена диагноза полип на шийката на матката и именно благодарение на това преструктурирам изцяло своята работа, с повече работа онлайн и по-малко работа на живо в а, моят кабинет, където правя биорезонансна диагностика и, изго... и изготвям пълен здравен анализ с съвети поне половин година напред, какво да правите, как да се храните, какви патогени има във вашето тяло и защо цялостна здравословна програма. Да. След като ми беше поставена тази диагноза, аз прецених, че очевидно тялото има да ми каже нещо и а, трябва да поработя с а, своите ограничаващи вярвания, че а, изцяло, ам, как да кажа, Всъщност, тялото искаше да ми каже, че трябва да развия изобилието в моя живот, но по женският начин. Не чрез преработване, изтощаване и ам, така до крайен предел раздаване на моята енергия, а именно точно обратното. Да започна да. Ам, се грижа за себе си, да отделям време за себе си, да променя своите нагласи, да променя своите а, вярвания и съответно своите действия, и в резултат на тези промени да променя своята реалност към това, което всъщност искам тя да бъде. А, в последствие направих няколко изчиствания, именно с Богом Паразити, тези от вас, които следят моята страница, аз а, а, споделям огромна част от знанията си абсолютно безплатно, и от все сърце за всеки един от вас. Така че потърсете старите видеа и следвайте програмата. А, сега преди нова година, на 29 декември. Бях на профилактичен гинекологичен преглед и моят полип го няма. Изключително съм щастлива, че благодарение на а, специфичната програма, която сама за себе си изготвих, в комбинация от хомеопатия, етерични масла, хранителен режим. Изчистване на тялото, изчистване на емоциите, емоционален детокс и физически детокс на тялото, аз се справих с този проблем. Затова, ако имате някакви а, гинекологични а, така, проблеми, имате желание да забременеете, а, имате нужда да се заобичате по един нов начин, Включете се в предизвикателството с богом паразити, защото благодарение на този хранителен режим, вие гарантирано ще повишите вашето гинекологично здраве, ще балансирате вашите хормони и ще детоксикирате тялото. А приятните странични ефекти са, разбира се, една нова фигура, различна. Uh, едно uh, сияйна кожа, различно излъчване и uh, повишаване на собствената ви увереност, желание да действате и да следвате вашите мечти. Всички, които uh, се интересуват от допълнителна информация, какво, как ще се състои и така нататъкъм, Пишете ми под този лайв, споделете го с ваши приятелки, защото ние сме жени и ние а, можем много да си помагаме една на друга. След като аз се справих с моят гинекологичен проблем, вярвам, че всяка една от вас може да поеме а, така руля и а, контрола в а, собствения си живот и да не се задоволява с това а, просто каквото дойде отвън и, а, и се случва в нейния живот. Истински вярвам, че всяка една от нас може да бъде. Привет, привет, деска! Всяка една от нас може да бъде ам, така, как да кажа, господар на собствената си вселена и да се сбъдват нещата и наистина от които тя има нужда. Защото ам, тялото, симптомите на тялото всъщност са са нещо, което тя са езика на тялото. Чрез, с, с, чрез симптомите в тялото, той иска да ни каже да направим конкретни промени. Симптомите ни идват за да ни наказват по някакъв начин, да, да ни показват, гледаш ли сега тук, сега, ти прави така, пък ще, ще те накажа така. Не, няма нищо подобно. Симптомите в тялото са този език, чрез който. То иска да ни, да ни каже: Имам нужда от промяна. Ам... За всички, които сега се включват, искам а, да ви поканя на изчистващият режим. Повишаваш гинекологичното здраве и балансиране на хормоните с богом паразити, който ще започне на 7 януари. И благодарение на а, специфичната програма, която направих сама за себе си, аз вече нямам полип на шийката на матката. Така че, момичета, всичко е възможно, стига ние да промениме нашите вярвания, нашите нагласи, съответно да променим нашите действия. И ам, моето верю е, че всяка една от нас е господар на собствената си вселена. Така че, момичета, заповядайте Искам с всяка една от вас да го, да го има това знание и дори сега в момента то да ни е нужно, аз просто ви пожелавам никога да не ви е нужно. На базата на конкретен симптом, вие да имате нужда да спазвате определена а, изчистваща практика. Пожелавам ви от все сърце, вие да сте здрави и от позицията на здраве да се грижите за своето тяло а днес, след като вече имате симптом. За жалост, при мен точно така се получи. Октомври месец, когато така чух диагнозата, че имам полип на шийката на матката, и той трябва да бъде оперативно отстранен. Аз а, м си дадах един срок от половин година, в рамките на които, преди да се предприеме а, хирургично лечение, исках да а, направя собствена програма с. А, Природни средства, хранителен режим, хомоопатия, етерични масла и а, супер храни. А, благодарение на който режим сега на 29 декември аз а, получих благата вест, че всъщност вече полип няма. Пожелавам а, на всяка една от вас... Подобни новини да получавате през цялата 2022 година. Действайте от позицията на това за грижа за здравето си, докато сте здрави, и викания всички да се включите в. А, този, това предизвикателство с богом паразити ще започнеме на 7 януари с приготвянето на кваса от червено цвекло, който, за който за да втаса и да стане готов за употреба са нужни минимум 4 дни. Режима започва от 11, тъй като пълнолунието по време на което всеки месец паразитите и патогените в нашето тяло поне се отрояват. Така че, споделете лайфа с ваши приятелки, защото ние жените сме силни тогава, когато сме заедно, а и всяка една от нас има нужда да повиши своето гинекологично здраве, да балансира своите хормони и да детоксикира тялото си след новогодишните и коледните празници. Пожелавам ви успешна!